Как всъщност се стигна до формата литературни маршрути и на какво залага той? В конкретния случай говорим за литературно пътуване. Пътуванията, свързани с места от литературни текстове или свързани с имена на автори, не е нова практика в библиотеката. Типичен литературен маршрут по литературен текст до този момент сме направили по романа на Орхан Памук «Музей на невинността». В останалите случаи говорим за литературни пътувания, в конкретния случай също. Да разбирам, че става въпрос за една своеобразна социализация на литературата през пространството и през историята, може би. Точно така, и за това темата на нашата проектна програма в случая – литературни пътеки, места на памета. Акцентът е върху тази формулировка, като разбира се, сме убедени, знаем, че обвързаността с останали с другите сфери от обществения живот е просто неизбежна. Може би до някъде подхващате и темата за културната инфраструктура, която като че ли остава често в сянката на физическата инфраструктура и в рамките на държавата, и в рамките на континента. Бихме могли да направим и такава констатация. Повод за настоящата тема в случая беше годишнина от рождението на Чудомир, като се поставихме за цел да представим една малко известна част от неговата творческа биография и художествена. През 1932 година Чудомир участва в група преподаватели, които предприемат така наречената научна екскурзия до Турция. Всички, включително и Чудомир, в тяхната група са поканени и учените историци Богдан Филов, Васил Златарски, които така са много полезни при разглеждане на всички културни обекти, има и такива. Цялата група се връща изключително доволна, радушно прети, сърдечни, прелюбезни домакини. Основна задача на тяхното пътуване е да се запознаят с образователната система, с новата образователна система в функциониращата вече десетина години Турска република. Това, което виждат, надминава техните очаквания, намират една изключително добра материална база, ангажирани преподаватели, ентусиазирани ученици. А до някъде и тяхното обръщане към Турция и своеобразен разрив с възрожденската култура, която разчита пък отношенията между до българското и турското единствено по линия на противопоставянето и добива идентичността единствено чрез отрицанието и отхвърлянето на другата. Може да се каже, че това вече е отминал период. 30-те години са период, в който българо-турските отношения са изключително добронамерени и това пътуване изиграва много добра роля в създаване на нови контакти, на нови познанства, в нови опознавания. Преподавателите, те са били предимно преподаватели по история, география, рисуване, ръчен труд. Имат достатъчно време, близо две седмици. Хубаво е да отбележим и да подчертаем, че те са командировани от Министерството на образованието. Близо две седмици групата от 80 души е в Турция. Седмица са в Истанбул, няколко дни в Бурса. Знаейки с какви бюджети разполага културата в България, надали сте успели да повторите тази екскурзия по линия на състава и на продължителността й? В никакъв случай нашата програма частично беше финансирана от Национален фонд култура. Останалата част е за сметка на всички участници. Разбира се, получихме подкрепа, финансова подкрепа и от Алкомет, за което сме изключително благодарни. Нашата група беше много по-малка на брой. Много полезни в конкретния случай бяха и участници от Шуменския университет, доцент Евдокия Борисова, Пламен Шуликов, професор Яни Милчаков. Включиха се и колеги от Литературно-исторически музей в Казанлък, Фундация Чудомир в Казанлък, доцент Бибен от Института по литературознание Камбан. Имахме изключително интересен, полезен и приятен контакт с професор Хюсин Мевсим, преподавател в Анкарския университет, катедрата по български език и литература. Благодарение на него създадохме едни много полезни и хубави познанства с домакините ни в Бурса, Бурсенския исторически музей. В Бурса беше акцента на представянето на нашата програма. Направихме го в залата на Историческия музей. Те имат една нова сграда на
музей на еселниците, голяма зала с 150 места. Да разбирам, че с подобни проекти всъщност опитвате да направите литературната комуникация между България и Турция, между Шумен и турски градове, интензивна, така да речем, както се случва в симфоничната музика с гостуванията на редица солисти от Турция в България и обратно. Така се получава и всичко това, което успяхме да постигнем до този момент, сме убедени, че е полезно и за двете страни. И за тях те така погледнаха изключително любопитно, с интерес към подобна проява. В Истанбул също беше осъществено представяне на програмата в залата на Българската екзархия, благодарение на помощта на българското консулство. Кои са следващите имена, пространства и години и истории, които ще актуализирате под формата на литературни маршрути? Да кажем, че имаме още неща за довършване по тази програма. През пролета предстои една заключителна проява, тип дискусионна среща. Предстои да издадем пътеводител на литературния пътешественик, условно го наричаме така, в който искаме да представим тези обекти и места, които веднъж Чудомир е видял. Той не е нито първия, но и ние не сме последните, които виждаме тези места, не за първи път някой от нас. Това безспорно са места, които имат неоспорим културен потенциал, съдържание. Те носят своя памет. Любопитно е да видим и да покажем веднъж някои от тези места през погледа на автора Чудомир, да покажем съвременната визия, съвременното състояние. Виртуална изложба ще приготвим, фотоизложба, така предстоят интересни неща още да се случат. А иначе, що се отнесе до следващи литературни пътувания, никак не са малко авторите, които са много благодатни. Литературните пътувания са една сравнително нова и бих казала и модерна практика, но... Но може би пък Алек Константинов е най-предизвикателният там? Също и 100 години назад очаках го и обратно. Не само Алек Константинов, кой ли? Много са. Вазов бихме могли да посочим. Всеки един автор повече или по-малко задава и такава гледна точка.